Срещнахме добра цена. Той е много повече от това. С бойлер Елдом плащате 25% по-малко за топла вода. Той идва във вашия дом, създаден да работи дълго и безпроблемно. Бойлерът Елдом е и по-сигурен с уникалната си 6-степенна защита и има 5 години гаранция без скрити условия. Добре дошъл, Елдом! Чухте ли за хита на лятото? Новият Бузуки Лайф клуб в хотел Виго Несебър. 4-звезден лукс и забавление. Музика на живо с изпълнители от Гърция. Штурен нощна фиеста. Бузуки клуб Виго. А през деня заповядайте в китайския ресторант Червеният дракон в хотел Виго. Резервирайте на 0886 60 00 30 и на hotel-vigo.com. Бузуки Лайф клуб в хотел Виго Несебър. Хитът на лято 2013. В 2 следобед, аз съм Петър Селов. Здравейте. Новините на Дарик Радио. Премиерът Пламен Орешарски съобщи, че в понеделник ще бъде пусната автомагистрала Тракия и допълни, че изключително се бърза с магистралата и твърдението, че умишлено се бави, са хипотези. Чуйте какво каза още министър-председателя за държавния бюджет и протестиращите. Преходите изостават, а има много непоети ангажименти, които не са бюджетирани за тази година. Миналия път, след обобщение от ведомствата, споменах цифрата близо 500 милиона лева, които трябва да бъдат платени, но ги няма в бюджет. Днес ви споменах, след обобщение от всички регионални НАП структури, че размера на невърнатото ДДС е 776 милиона лева, а не 300 и не си спомням колкото беше официалната информация. Тоест разликата от близо половин милиард някой трябва да плати, иначе трябва да продължим да не връщаме ДДС на фирмите. Бих се радвал да работя в по-нормални условия. Добре дошли са на среща, канал съм ги неколкократно. Правителството няма нагласа за оставка. Стана ясно от думите на министъра на отбраната Ангел Найденов. Той споделя мнението на вице-премиера Цветлин Йовчев, че предсрочните избори не са решение. Чуйте какво заяви министърът във Варна, където наблюдава международното учение Бриз 2013. Нямаме нагласа и не разглеждаме варианта за оставка на правителството. Не мисля, че в случая основните очаквания за успокояване на ситуацията в страната трябва да бъдат свързани с оставка на правителството и с предсрочни избори сега. Аз си давам сметка за голяма част от основанията на протестиращите, но извинявайте, има много сериозна разлика между хората, които излязоха в първите дни в резултат на назначаването на